Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник в днешният неделен ден, когато църквата отбелязва неделята на светите праотци. Ние се подготвяме за приближаващия велик господски празник Рождество Христово. В днешния ден също така църквата почита и големия чудотворец Свети Спиридон. Свети Спиридон, епископ Тримитунски, чудотворец. Виждаме празничната икона, която е поставена в центъра на храма. След малко ще започне тържественото богослужение, което ние заедно ще проследим в ефира на БНТ от столичния катедрален храм, Митрополитският катедрален храм Света Неделя. Богослужението ще бъде отслужено от храмовото духовенство. Светата Божествена литургия ще бъде предстоятелствана от отец Николай Георгиев, който е председател на църковното настоятелство, в съслужение с другите духовници от столичния катедрален храм. Чуваме празничният камбанен звън, който възвестява началото на Светата Божествена литургия. И виждаме подготовката на свещенослужителите, които произнасят своите първоначални подготвителни молитви. Молитвата към Светия Дух като небесен цар, който идва и изпълва християните със своята благодатна сила. А сега ще чуем и началния възглас за Светата Божествена литургия. Тримата дякони заемат своите места пред светите икони от царския ред на иконостаса. Благословено е царството на Отец и Син и Дух Свети, сега и винаги и во веки веков. В началото на Светата Божествена литургия се произнася този възглас за Божието царство. И последованието започва с великата ектения, която изпълнява дякона. Великата ектения църквата отправя своите молитви за всички вярващи. Светейше наш отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за честното свещенство, за дяконството Христа, за целия църковен хир и всички люди на Господа да се помоли. За
всички свещенослужители, за предстоятелстващия митрополит. Славен български народ и за христолюбивото наше войство, на Господа да се помоли. За да им се помогне и да се покори под нозете им всеки враг и противник, на Господа да се помоли. Църквата отправя молитви за целия Божий народ, за държавните власти, за този град, за всеки град, страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помоли. Господи, помоли! За столичния град и за всички градове и селища в нашата родина. По време на Великата Ектения ние изпросваме всички необходими духовни блага от Бога. За да се избавим ние от всяка скръп, гняв, беда и нужда, на Господа да се помоли. Господи, помоли! И особено отправяме моление към Бога за закрила на нуждаещите се, болните, слабите. За да чуе от светия си храм нашия глас и изцели смъртната болест, която ни е обхванала, и да изуши потоците беззакония, които ни смущават, на Господа да се помоли. А сега чуваме и специалните молитви, които църквата е въвела в ектенията по време на епидемията. За да премахне бързо от нас смъртните примки, избави от адовите болки, на Господа да се помоли. Господи, помоли! По време на големи бедствия църквата се моли с тези молитви за избавление. Тези специални молитви за избавление от епидемията ще ги чуем още веднъж по време на литургията. Спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Благодарим се всички свети, Пресвятата Пречиста, Преблагословена, славна Владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария, и себе си един други клуб и целият наш живот на Христа, Бога да отдаде. От името на Божия народ отговаря църковния хор със съответните молитви. Защото на Тебе, Отца, и Сина, и Светия Дух подобава всяка слава, чест и поклонение, сега и винаги, и во веки веков. Следва малката ектения в изпълнение от следващия дякон по старшинство. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Като поменем заедно с всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословена, славна Владичица наша, Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си и един други го и целия наш живот на Христа Бога да даде. Твоя властта и Твое царство, Той свята и славата на Отца и Сина и Святия Дух сега винаги и във вечни векове. Свещеническите възгледи от Светия Отар също се произнасят от съслужащите свещеници според тяхното старшинство. Господи, помилуй!
Чухме химнат Единородни Сине Божий. И следва с ектенията в изпълнение на третия дякон. Спаси, помилуй, запази ни Боже, Твое благодати, Господи Боги. Като поменем заедно с всички свети, през светата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека са ни себе си един други го и целият наш живот на Христа Бога да отдаде. Чухме и втората малка ектения. Слав и човеколюбец Бог, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Сега следва малкия вход, който изобразява идването на Сина Божий на земята и излизането му на обществена проповед. Като по време на този вход от Светия олтар се изнася на престолното Свето Евангелие, виждаме как то е издигнато високо над главите на свещенослужителите и вярващите, за да изобрази Божията мъдрост, която идва свише и която се съдържа в Светото Евангелие. Тъй като Светата Божествена литургия възпоменава Христовото учителско и изкупително дело на земята, извършено за спасението на човешкия род. В първата част на Светата литургия, литургията на Словото, чрез почита към Светото Евангелие се изобразява почита към нашия Господ Исус Христос, който е дошъл заради наш човечество и нашето спасение и е възвестил своето божествено учение. И затова чуваме как свещенослужителите и хора изпълняват този химн «Спаси ни, Сине Божий». Ти, който възкръсна от мъртвите, спаси ни нас, които ти пеем алилуя. И сега чуваме възкресният тропар. Oh.
сега чуваме празнични песнопения. Чуваме песнопение в чест на Свети Спиридон Чудотворец. Песнопение в чест и прослава на днешния честван и празнуван Свети Спиридон Чудотворец. Тези празнични песнопения, както виждаме според литургичната традиция на катедралното богослужение, се изпълняват едновременно от свещенослужителите в Светия олтар, а също така и от църковния хор, с което се изразява по-голямата тържественост и празничност, особено сега в рождественския период на църковното богослужение, по време на рождественския пост. Чуваме сега и тропара за Света неделя, за храмовия покровител на митрополитския катедрален храм, Света неделя, Света великомъченица неделя. Чуваме отново рождественските химни. Които разкриват тайната на Боговъплъщението, радостното събитие на въплъщаването на Сина Божий и участието на Света Дева Мария в този божествен план за изкуплението и спасението на човешкия род. Тези песнопения църквата изразява своята вяра за предвечното слово, което заради нас, човечеството и нашето спасение се въплати от Светия Дух и Дева Мария. И затова заедно с ангелите и ние славословим това пречудно, предивно таинство на Божието рождение.
Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги. И во веки веков. Чуваме песнопението «Святи Боже, святи и крепки, святи и безсмъртни». Три светата песен, която се изпълнява трикратно от църковния хор. А също така и от свещенослужителите в Светия Олтар. Виждаме как се редуват в това песнопение хора на свещенослужителите от Светия Олтар и църковния хор от балкона под диригентството на доктор Стоян Малинов. Това е една особеност на катедралното столично богослужение, при която целият храм се изпълва с църковните песнопения и се създава духовната атмосфера на тържественост и празничност. Господи, спаси благочестивите. Сега ще чуем апостолското послание. Наставниците си и бъдете послушни, защото те, бидейки длъжни да отговарят, бдят за вашите души, та са радост това да вършат, а не с въздишки, понеже той не е полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме добра съвест, като във всичко желаем да се обхождаме добре. Още повече моля да вършите това, за да ви бъда върнат по-скоро. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите
великия пастир на овците, Господа нашего Иисуса Христа, нека ви направи съвършенни във всяко добро дело, за да изпълните волята Му, като върши у вас каквото Му е благоугодно, чрез Христа Иисуса. Нему слава во веки веков. Амин. Чухме днешното апостолско послание, което съдържа Алилуя! Този избран пасаж от посланието до евреите, 13 глава. А сега ще чуем и днешното евангелско четиво. Днешното учително евангелие съдържа притчата за голямата вечеря. Евангелие от Свети Евангелист Лука, 14 глава от 16 до 24 стих. Вечеря изпрати слугата си да каже на поканени: дойдете, понеже всичко е готово. И почнаха всички като сговорени да се извиняват. Първият му рече: купих си нива и ще трябва да отида да я видя, моля те, извини ме. Другият рече: купих си 5 трълала волове и отивам да ги опитам, моля те, извини ме. Третият рече: ожених се, за това не мога да дойда. И като се върна, слугата обади това на господаря. Тогава стопанинът на къщата се разсърди и рече на слугата си: излез по-скоро в устъгдите и улиците на града и доведи тук бедните, маломощните, хромите и слепите. И рече слугата: господарю, извършено е, както заповяда, и още място има. И рече господарят на слугата: излез по друмища и плетища, и колкото намериш, накарай ги да влязат, за да се напълни къщата ми. Защото казвам ви, никой от поканените няма да вкуси от вечерята ми, понеже мнозина са звани, а малцина избрани. Мир на тебе, който благовести. Чухме евангелския откъс. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Обични в Господа, брати и сестри, мнозина са звани, а малцина избрани. Мнозина, голямото множество, повечето, или да кажем почти всички. Неминуемо разпознаваме в тази притча поканата да се присъединим към Господнята трапеза или дори защо не към Царството Небесно. Мнозина са призвани. Знаем от самия Господ и от някои пророчества, че няма да има човек, който да е живял на този свят и да не е чул поканата
за Христос и за Царството Небесно. В днешната неделя, предшестваща Рождество Христово, църквата почита паметта на светите праотци, прадеди, онези, които са живяли достойно вярата още от времето на Адам, Енох, Сим, Матусал, онези древни праведници и мъдреци, които са знаели, че в Царството Небесно ще се влезе през специална врата, а ние знаем коя е тя. Тя се казва Христос. И през тази покана да си присъединим към тържествената вечеря, към тайната вечеря, към вечерята на любовта, към агапито, към светата литургия, към превкусването на Царството Небесно още тук на земята. Това е църквата Христова. Мнозина ще бъдат призвани. По-голямото множество, или да кажем всички. И ето от първите дни старозаветните праведници са знаели за тази покана, приемали са я. Тръгнали са, отишли са при Господаря. Сега ние, наш ред. Но като слушаме притчата от преди 2000 години, като че ли за нас е писана, ожених се, казва, не мога да дойда, имам си, да кажем, радост в къщи. Нова работа трябва да си намери, имам гайлета, имам трудности. Не ми е сега време за църква. Ето какви неща стават навън по улиците, аз трябва да съм там, не мога да дойда на църква. И Господаря какво казва? Излез по стъгди и кръстопътище и на всеки кажи. Просеци, бедняци, онези в болниците, онези в затворите, онези, които са в трудни места. Ако ние имаме себе си за хора с много трудна съдба, да се припознаем измежду тези, които са поканени, след като да речем първенците са поканени. И ако се имаме за от тези най-малките да бързаме, да застанем там редом на трапезата, където всички са равни. Защото Господаря е сложил за всеки един едно и също. И то е такова, че ухо не е чувало, око не е виждало и човеко на ум не е идвало какво е приготвил за онези, Господ, за онези, които го обичат. Не знаем дори колко е хубаво, но знаем, че е хубаво. И въпреки това не отиваме. И пак казвам, да речем, че сме от най-бедните, най-нещастните, най-отрудените, имаме най-големите трудности. Да се припознаем при тези последните, които са поканени. Ако пък се имаме за големци, за важни хора, за хора, които са подредили живота си и е време да отидат на трапезата, ето нека да сме в църква, нека да сме при Господ. Ако сме от колебаещите се, да отидем, защото нечий слуга идва и ни кани. Така както ние духовниците каним всякога, елате да се помолим заедно, с мир на Господа да се помолим. Дойдете всички верни да се поклоним на Христовото възкресение. Елате, вкусете и вижте колко е благ Господ. Елате да бъдем заедно. Поканата е всякога. Но тези, които не идват, не са ли наши братя и сестри? И те са наши братя и сестри. Така че, забелязвайки как понякога на верните, които са избрани, се ожесточава сърцето и казват, абе онези, защо не дойдоха? Тяхна си работа, свободна воля, можеха да са дошли. Но нека ние, брати и сестри, които сме, надявам се, на Господнята трапеза, чувстваме се не само призвани, не само извикани, но и подбрани. Онези, които са измежду множеството посочени с пръст по име и сме чули, ти си мой, ела при мен. Нека да се помолим за онези, които още не са го разбрали. Защото Божията любов е еднаква за всички. И не може сърцето ни и душата ни да са спокойни за това, че ето ние сме тук, пък някои са отвън. Не можем да се чувстваме добре, ако само ние сме добре, а има други, които са зле. Това е част от поучението на църквата в тази неделя на светите праотци. Да си спомняме прадедите ни, праотците, които са чули призива и са приели Господ в сърцето си. Нашите съвременници, които го правят, и онези, които все още не са го чули, за да бъдем едно, за да бъде радостта на Господнята трапеза голяма. Всички очакваме. Очакваме Рождество Христово, очакваме благодатни дарове, очакваме всеки своето малко чудо за това, за което се молим. И за да го постигнем, нека да знаем, че има други, които вероятно не са чули, но дори ако са чули, сърцето им все още е студено. Така че да посветим себе си на една малка проповед, за Царството Божие, за Христос, за това, че е поканил всички. Благословението Господне и милостта му да бъде над вас, домовете ви и чадата ви довек. Амин.
Чухме проповедта на отец Николай Георгиев за днешното евангелско учително послание. Чуваме сугубата ектения. Бог да се молим за Светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски, патриарх български, за нашите брати свещеници, свещеномонази, свещенодиакони и монази и за цялото наше братство Христа. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Блажените и незабравими създатели на този свят храм, православните погребани благочинно тук и навсякъде и за всички по-рано починали наши отци и братя. Още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождаване греховете на Божиите раби, всички благочестиви и православни християни, които живеят и пребивават в тази енория и в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Съгрешихме и беззаконствахме, затова ни постигна справедливия Твой гняв, Господи Боже, и смъртна сянка ни окръжи и се приближихме до адовите врата, но в нашите страдания към Тебе, нашия Бог, умилено викам, ощади Твоя народ и не погубвай до край, смирено Ти се молим, чуй и помилвай. Това е второто изпълнение на молитвите за избавление от епидемията. Повече от всички се грешихме и беззаконствахме пред Тебе, Владико, и макар да не придобихме покаяние, нашето моление приеми вместо покаяние да се превърне в милост, освободи като всесилен от смъртоносното страдание и тежките болести Твоите ръби, които болезнено въздишат, молим Ти се скоро чуй, като милвай. Свят и всечестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите люди, които очакват от Тебе велики и богати милости. Отци милостив и човеколюбец Бог, и на Тебе Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и во веки веков. Пак и пак с мир на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй и запази ни Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Тези молитвословия
последованието на Светата литургия преминава към втората тайно-извършителна част, наречена литургия на верните, когато вече се извършва великия вход и се пренасят предложените дарове, като се поставят върху Светия престол и след това се възнасят по време на Евхаристийния канон, за да бъдат осветени и претворени хляба и виното в истински тяло и кръв Христови, в изпълнение на Христовото установление на таинството по време на Тайната вечеря. Чуваме молитвата, която свещеникът произнася заедно със своите събратия в началото на тайно-извършителната част от Светата литургия. Църковният хор изпълнява песнопението Иже Херувими. А свещеникът произнася думите на тази молитва. Като издига своите ръце към Бога, за да изпроси Божията милост за себе си, за своите събратия, свещенослужители и за целия Божий народ, който се е събрал заедно в храма за извършване на великото таинство на тялото и кръвта Христови, таинството на Светата Евхаристия, на благодарствената служба, безкръвната жертва, която принасяме във всеки един неделен ден в спомен и почит към Бога, като прослава на Христовото възкресение и избавлението на човешкия род. Това песнопение се казва: като херовими да застанем и ние в този момент, за да принесем три свята песен, три святата песен на Светата и Животворяща Троица, да издигнем сърцата и умовете си към Бога и
да отложим всяко едно житейско попечение. Служителите и вярващите изобразяват по таинствен начин херовимите, ангелските чинове, които извършват в Божието царство на небесата, постоянното славословие и песнопение на Бога и тази велика служба, тази благодарствена служба се извършва според църковните учители едновременно и на земята в Божия храм от събралото се. В единна молитва църковно множество като Божий народ, а същевременно и на небесата се извършва и затова в този момент църквата е една, свята и съборна, апостолска, вселенска църква, която едновременно извършва това таинство и принася тази свята жертва на небето и на земята. Александър Николаевич и всички войни паднали по бойните полета. За освобождение на нашата вяра и отечество да помене Господ Бог в своето царство. Сега и винаги, во веки веков. По време на Великия вход чуваме как се поменават. Всички от века починали архиереи и ереи, дякони, монаси и благочестиви християни да помене Господ Бог в своето царство. Сега и винаги, во веки веков. Братята, настоятелите, титурите на този свят храм, пеещите, трудещите се и молещите се в него, вас и всички благочестиви православни християни, да помене Господ Бог в своето царство сега и всякога и во веки веков. Чухме как църквата поменава всички от века починали и преминали в Божието царство наши духовници, църковни предстоятели, благочестивите български царе, целият български народ, който в своята пълнота се намира в това единство в духа, единство в вярата и в Божието царство. Великият вход изобразява вече кръстния ход на Спасителя, неговата голготска саможертва. А сега следва просителната ектения.
въпросителната ектения вече ние се молим за предложените за дарове. За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благословение и страх Божий на Господа да се моли. Господи, помилуй! За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се моли. Запази ни Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй! Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен от Господа да проси. Молай, Господи! Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да проси. Молай, Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да проси. Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да проси. Подай, Господи! Да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние от Господа да проси. Подай, свърших на живота ни безболезнен, непосрамен мир и добър отговор пред страшното Христово съдилище да просим. Подай, Господи! Да поведем със всички свети, през светата пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да подаде. Святай, Господи! Благословен заедно святия, благия и животворящи Твой дух, сега винаги и във вечни векове. Служителите извършват в алтара и пред царските двери така наречената целувка на мира, преди да пристъпят към тайно извършителното свещено действие. В един Бог Отец Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородия, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек. И бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието, и възлезе на небесата и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Светаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророчество в една свята, съборна и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чухме Никел, цариградския символ на вярата, който съдържа основните истини на православната вяра. Да внимаваме, за да принесем мир.
Господа нашего Иисуса Христа и любовта на Бога и Отца и причастието на Святия Дух да бъдат с всички вас. Започва Евхаристийния канон или Светото възношение. Сърцата си нагоре. Да благодарим на Господа. Вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на греховете. Чуваме установителните слова на Таинството Евхаристия от Тайната вечеря, с които започва самото претворяване на хляба и виното, предложени на Светия престол в истинско тяло и кръв Христови. Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. И тъй като възпоменаваме тая спасителна заповед, и всичко извършено за нас, кръста, гроба. Сега чуваме Евхаристийната молитва, която е съставена в чина на Святата Божествена литургия от стил Иоанн Златоуст. Принасяме на Тебе за всички и заради всичко. Принесените дарове се издигат кръстообразно от дякона в израз на благодарственото приношение и възношение, въздигане на даровете, заедно с молитвата, заедно с умовете и сърцата на вярващите и свещенослужителите. След което свещеникът с вдигнати към Божия престол, към Небесното царство ръце, изпросва силата, слизането и действието на Светия Дух в така наречената просителна, призователна молитва, епиклетична молитва, при която след като той благославя кръстообразно предложените дарове,
виждаме това свещено действие, което се извършва в момента. Църквата вярва, че с призоваването и присъствието на Светия Дух предложените дарове вече са осветени, са претворени и с очите на вярата. Ние ги възприемаме вече като истинско тяло и кръв Христови. Чуваме химнът в прослава на Света Богородица, достойно и праведно ест. Достойно ест, яко воистину блажи ти тя Богородицо. Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, която си присно блаженна и пренепорочна майка на нашия Бог. Наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, когато си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. И всех, и всяк. Сега се произнасят молитвите, в които Църквата се моли Бог да приеме в своето царство и да помене всички свои духовни чеда. Великолепно Твое име на Отца и Сина и Святия Дух сега винаги и във вечни векове. Свещеникът благославия вярващия Божий народ. И да бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Иисус Христос с всички вас. Като ги осенява с Светия и животворящ кръст Господен. Като поменяваме всички свети, пак и пак смирна Господа да се помолим. За принесените и осветени древоценни дарове на Господа да се помолим. Църквата отново отправя благодарствена молитва към Бога вече за осветените свети дарове. Да ни изпрати Божествената благодат и дъра на Светия Дух да се помолим. Господи, помилуй!
Избави мне от всяка скръп, гняв, беда и нужда на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. Наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Подай, Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения, от Господа да просим. Подай, Господи! Доброто и полезното за душите ни и мир за света, от Господа да просим. Чуваме всички духовни блага, които идват от Бога, да се изпросват от църквата. Смеляваме да призоваваме Тебе, Небесния Бог, Отец, и да казваме. Сега ще чуем молитвата Отче наш, която се произнася в този момент от Светата Божествена литургия, в изпълнение от църковния хор. Чухме Господнята молитва, Отче наш, която сам Спасителят дава на своите ученици и последователни като образец за молитва.
Сега последованието на Святата Божествена литургия преминава към приобщаване със светите тайни, първо на свещенослужителите в Светия Олтар, след като причастието се подготвя в Светата Чаша. Виждаме в момента доливането на теплота, топла вода, която се долива към приготвеното причастие, която изобразява вече присъствието на благодата на Светия Дух в осветените дарове. След съответните молитви, причастни молитви, свещенослужителите пристъпват към светото причастие по реда на тяхното старшинство и по начина, установен от църквата, да се извършва таинството на светото причастие, причастяването. Той изобразява причастяването на апостолите от Исус Христос, което виждаме на Тайната вечеря. И затова иконографската композиция на Тайната вечеря присъства винаги на иконостаса над царските двери във всеки един православен храм. Според каноните на църквата и според традицията за вътрешното устройство и украсата на православния храм. А също така и в апсидата на Светия Олтар много често се изобразява сцената причастяване на апостолите, при която Спасителя дава светото причастие под вид на хляб и вино на своите апостоли, разделени на две групи от двете страни. В този момент църквата вярва, че сам Христос приобщава своите верни служители към светите тайни, към своето тяло и кръв Христови. Затова виждаме как на завесата на царските двери е изобразен Исус Христос като велик архиерей. А ето това е и композицията причастяване на апостолите, където виждаме как от двете страни на Спасителя са двете групи от апостоли, начело с първовърховните апостоли Петър и Павел, заедно с присъстващите ангели, които съучастват в Светата Божествена литургия. Това е изображение, според каноните на църквата, присъства в големите катедрални храмове. И, както се казва в църковните молитви, Христос е, който ни дава своето тяло и своята кръв. Христос е, който се принася и е принасян. Той принася и приема тази велика жертва, едновременно като Агнец Божий, който взима върху си греха на света. Той бива принасян и като първосвещеник и велик архиерей, той принася себе си за избавлението, за изкуплението на човешкия род. Спуснатата завеса на царските двери в този момент изобразява също така и тайната на това велико свещено действие, невидима за телесните очи, но видима за очите на вярата. Затова таинството на Святата Евхаристия и причастието се разглежда като най-важното таинство в живота на църквата,
и най-важното за спасението и духовния живот на вярващите таинство, в което те участват именно с силата на своята вяра. Тези, които са кръстени и миропомазани, приети в благодатно общение с църквата, могат да участват и на това таинство, и затова то се нарича и таинство на верните. Литургия на верните, свещено действие, тайно извършително действие, в което участва църквата именно като тяло Христово, като мистично тяло Христово, за да поддържа своя живот чрез приобщаване към тялото и кръвта Христови. След като в Светия Олтар се причастят свещенослужителите по реда на тяхното старшинство, се пристъпва и към причастяване на верните, на вярващите, които са дошли в Божия храм и са участвали в молитвите на Светата литургия, са участвали са заедно с свещенослужителите в приношението, възношението и претворяването на хляба и виното, принесени върху дискуса и в светата чаша и осветени чрез Божието действие, чрез силата и действието на Светия Дух, според молитвите на свещенослужителите. В този момент църковният хор изпълнява така наречените причастни песнопения, в които се разкрива учението на църквата за силата и действието на това велико таинство, чрез което ние получаваме хляба на живота, лекарство за безсмъртие, като извор на жива вода и пребъдване в Христа. Според Свети Йоан Златоуст, чрез участието в това таинство, всички ние като живи клонки на Христовата лоза, за която говори Спасителя в Евангелието, можем да даваме своя плод на добри дела, на благодатно обновление в нашия живот. И затова Свети Йоан Златоуст, който е автор и съставител на това последование на Светата Божествена литургия, което църквата обслужва, казва, че тези думи на Спасителя за това, че той е истинската лоза, а всички ние сме пръчките. И ако някой не дава плод, ако не е вкоренен и не живее духовно и благодатно чрез този живителен сок на лозата, не може и да бъде жива действена клонка, жива действена пръчка на истинската лоза. Свещенослужителите изнасят светите дарове и призовават вярващите с думите: с страх Божий, вяра и любов пристъпете, с което се преминава и към причастяването на верните. На първо място децата, най-малките Христови братия, за които говори той, младенците,
които стоят близо до Божия престол и съзерцават Божията красота. Техните ангели са близо до Бога, както казва Спасителя, и затова църквата е отредила да се дава предимство в това чино последование на причастяването на най-малките членове на църквата, обикновено доведени от своите родители. След това всички останали, които, особено по време на постите, на рождественския пост, се подготвят със съответните духовни упражнения, молитва, пост и таинството на покаянието, на изповедта. Вярващите приемат светото причастие като лечение, лекарство за душата, като залог за бъдещия живот, като изцеление за душата и тялото. И винаги, разбира се, с съзнание за своята немощ и покайно чувство, но и с дразновение пред Бога, за да бъдат винаги на Божията трапеза, там където са поканени всички да присъстват като духовни чеда на Небесния Отец, както чухме и в днешното евангелско четиво. Много от църковните учители тълкуват днешната притча от Евангелието според евангелист Лука, 14 глава от 16 до 24 стих. Притчата за добрия човек, стопанин, който подготвил голяма, велика вечеря. Според светите отци това е Бог, и то Бог Отец, който е наречен човек, според свети Софроний Врачански в неговото тълкование за днешната неделя на праотците, защото Бог е именно човеколюбив и в своето човеколюбие винаги се обръща към човека със своята отеческа любов, и затова още при сътворяването на човека той е приготвил тази своя божествена вечеря за всички хора, на всички свои духовни чеда, като ги е призовал, като ги кани да вземат участие в своята трапеза. Когато обаче дойде времето за тази вечеря, както се казва в притчата, Бог изпрати своя единороден син, в притчата на Христос е казано своя служител, но светите отци тълкуват тези думи именно във връзка с раждането на Спасителя, когато се изпълниха времената, както се казва в Новия Завет, в посланието на апостол Павел до галатияните. Бог изпрати своя единороден син, за да призове всички на своята Господня трапеза, да ги призове да участват в духовните блага на Божието царство. Обаче не всички, които са били призовани, макар че Божия призив, Божията покана е за всички, са откликнали на този Божий призив, и не всички са приели Христовото Евангелие, Христовата любов, не всички са откликнали на Божието човеколюбие. Както е казано в притчата, едни залисани в своите житейски грижи са пренебрегнали тази покана заради грижата за земните блага, за земните имоти, имуществото, нивата, която изобразява земното, това, с което човек се занимава в своите житейски грижи. Други се извинявали за това, че имат нов
нови волове за също за житейските им грижи, за земното. А трети се извинявали с женитбата, с сватбата и отново човешките си нужди и потребности. И затова стопанинът, този, който кани всички на своята трапеза, изпратил своите служители да доведат бедните, гладните, хромите, всички, които са нуждаещи се, пренебрегнати и преди това не са познавали Божия закон. Според църковните учители това е Евангелието, обърнато към езичниците, към тези, които са били слепи и хроми за Божия закон, за Божията воля. Но въпреки това Божието човеколюбие, Божията милост се обръща и към всички хора, като възлюбени чеда на Небесния Отец. След причастяването на верните, Светата Божествена литургия преминава към своя заключителна част, към благословението и отпуста. С това приключва и нашето живо предаване, излъчването на днешната празнична света литургия от столичния катедрален храм, митрополитската катедрала Света Неделя. Честит празник! Бъдете отново с предаването Неделна литургия и останете с предаванията на БНТ 2. Честит празник!